Хайде сега на фона на това хубаво небе да четем заедно нещо. Аз се отварям листчетата и почвам да чета. В една кутийка глисти се събраха и там щастливи вкупом заживяха. В мир и разбирателство сплотени, на топличко в кутийката стаени. Смрад и гнус е тайното им ложе, да го почистят и накипрят, той не може. По своя воля, свързани от нине, чакат господаря да замине. Кутийката вовеки да напусне, та всеки глист душата да отпусне. Жени ли са, мъже ли, кой ги знае, всеки в кутийката играе, своята роля вечна, вездесъща, а листът на живота се обръща. Ролите им не са ординарни, всички мислят, че са легендарни. Не ползват препарати санитарни, минават с повреди минимални. Само че роди се черен глист, в менталитет престижен, чист. Едва ли знаят чисто те какво е, че да възхваляват потеклото свое. Разплетоха се в мигом тези глисти и всеки сурнопол се взе да чисти, да търка страстно тясната кутийка. Боже, черно бебе на Арийка! А черният лежи и си почива, в ухолство времето убива. Нито се напъва, нито чисти, все пак не сме хора, ние сме глисти. Сам изяжда всичката храна. На Бога на глиста хвала, хвала. Сутрин, вечер, обед, през нощта, засвидетелствува си мощта. Твърде много глисти отъняха, много от лишения умряха, други от оплаха полудяха, стрити под напора и размаха. А те, с които някак оцеляха, с някои, които вдовяха, решиха друга къща да намерят и спокойно там да се заселят. Черният остана сам в мрака. Собственик е, никого не чака. В дом сигурен, красив, уютен, без пари е капиталът брутен. Мина време, черният порасна, на гърба му четина израсна. В ложето лежи и се търкаля, от неволя взе да си наваля. Колко бил животът неетичен, неосмислен, груб и прозаичен. Когато само станеш без вредители, които да се пишат за учители, започваш те да се замисляш и казуси надълго да обмисляш. И след всичко казано до тука, безкомпромисно стисни юмрука и сам за своето щастие дерзай, блаженствата да нямат край.